казвам добре дошъл на моя колега, който много обичам, Ники Василковски, който е тук при мен с този син чадър на Нова. Ники, защо така влизаш? Тия дни пишат във Фейсбук, попаднах някъде на някакъв коментар, но Василковски сутрин, като го видя, ми се иска да му взема чадъра и да го набия с него. Някой беше написал нещо. И друго нещо, вероятно, но да. Да спрем до тук с възможните варианти. Добре, Ники, какво ни чака? Сега с този чадър от дъжд ли ще се пазим или от слънце? Защото има варианти от слънце. И от двете сега. Много е динамично времето в следващите две седмици. Може би, ако погледнем така по периоди как стоят нещата, днес и утре е така по-опасния период, тази седмица от гледна точка на градушките. А сега колегите, предполагам, всеки момент ще пуснат. Така, ето това исках да видя. Можем да погледнем сряда, четвъртък, петък, не толкова, но сряда и четвъртък, демек днес и утре. Потенциала за градушки е висок. За днес конкретно областите, които са по-уязвими, са съответно Рио-Родопската област, по планините като цяло Рио-Родопската област и някои райони на крайбрежието. За утре почти същите райони, като добавим към тях Североизточна България. Моля те само да обясниш нещо, тъй като това си го обяснява в Здравей България. Тези температури, това да. Са температурите. Какво означава това, че събота на 1 юни е много горещо, защото е тъмно-червено? Абсолютно, да. Точно с началото на метеорологичното лято, което започва с началото на месец юни, така ставаме свидетели и на първата, не бих казал гореща вълна, но топла вълна, която ще е с температури над 30 градуса. Дори ето, виждаме тази средиземноморска жега, която ето тук е България. Да. Общо взето ще обхване и нашите географски ширини. В момента сме в зелената, по-хладната зона. Ох, понеже не чуваш режисьора, който каза, Митко е нашия режисьор Григоров, на първище идеално каза. Да, от първи до десети, нали, така, доколкото се простира хоризонта на американския метеорологичен модел, се очакват високи температури. По-високи ще бъдат в обичайно така по-топлите части на страната, като Дунавската равнина, като Югоизточна България, Ямболско, Елховско и така нататък, както и по долината на Струма, съответно Благоевград, Сандански. Тия райони, там традиционно се жега. Сега, доколко обаче това, което видяхме, колеги, върнете, ако искате още веднъж така да наблюдаваме седмицата и следващата в това число, може в следващите дни, до края на тази седмица, нещата да се променят. Има ли риск от изведнъж някаква рязка динамика промяна и нещата да се променят? Прогнозата ли? Да. Най-вероятно температурите, които се очакват, говоря тези максимални... Неделя, да. Да, жегата, която очакваме с две думи, вероятно ще се поуспокоят метеорологичните модели, но все така ще е топло. Добре. Дали ще е 35 или 34, общо взето все ще е горещо. Така е. Добре, да погледнем и по-в дългосрочен план. Дългосрочен план, ето тази следваща седмица, първата на юни, реално е с много висока нестабилност в атмосферата, съответно доста голям риск от градушки. Сега трябва да отбележим, че тези всичките явления, които ги наблюдаваме, те са доста локални. Знаем всички как удря градушката, тя удря на слог, както казват старите хора, в съседния двор може да удари при нас, съответно да ни пожали. Но като цяло тази седмица, която започва от 3 до 9, повече такива събития, повече такива процеси ще има в западната половина на страната. Което е много добре за хората, които вече са си направили някакви планове за почивка. Може много ясно да видим, че от 3 нататък по Черноморието има съвсем малка вероятност, 3-4 да има повече облаци с вероятно някакви локални валежи, но се очертава доста приятна по морето. Добре, понеже говорихме за високите температури и за слънцето, което се задава още от първия ден на юни, къде обаче ще наблюдаваме ето тези светкавици, предпоставки за грамотевични бури, градушки, в кои райони на страната? Точно така. Първата седмица на юни те ще са в западната половина на страната. Западна и може би тук там някои райони на Централна България без източните части или ако там има някакви смущения, те ще са много, на много малко места. Днес и утре вече ги очертахме горе-долу, около планините, в Рио-Родопската област днес с много голяма вероятност, Северо-Западна България също така. Районите, където обикновено тази купесто дъждовна облачност по-силна. А иначе говорихме за валежите. Те по своя характер са краткотрайни, на моменти интензивни, с бурна грамотевична активност, точно когато всъщност е най-голяма грамотевичната активност, най-интензивна, тогава наблюдаваме и много често всъщност тогава наблюдаваме и развитието на градушка.
Ще имаме ли такива явления? Уникални са явленията, квартални валежи, както така популярно можем да ги кажем. Ето и вчера много малко хора разбраха в София, че валява в кварталите, които са в така подгорието на Витоша, подножието на Витоша. Там се изля дъжда, мисля, че е без градушка, но беше доста интензивен в Княжево, в Дъргалевци. Добре, да разбирам, че този чудър, който държиш ти, трябва да си вземем един и ние под ръка и в автомобила. Този. Да, този човек даже го познавам. Този човек даже го познавам. Не е в момента на работа, иначе чак да ви го поканя, уважаеми зрители. Да, трябва да уточним, че това са кадри от района на Нова телевизия при последния така сериозен валеж. Беше доста страшно тук. Било е, аз го проспах, да държа да кажа, че го проспах. Да, виждаме, този автомобил е доста интересен. Тези интензивни дъждове, когато се излее много голямо количество за малко време, съответно си водят и до ето подобни ситуации, когато наблюдаваме улицата да се превръщат в реки, което обикновено е показателно за проблем с канализацията. Отново ние се смеем, обаче това е много, много важно. Ние се смеем, но това е много сериозно. Много често се случва локално общините да не обръщат внимание на канализация, на дерета. Говорили сме хиляди пъти, може би трябва да го повтаряме още толкова хиляди пъти. Благодаря ти, трябва да се чистят деретата, трябва да се мисли за канализацията, тъй като за 2 часа дъжд проблема е готов. Наводнение и всякакви. Ники, благодаря ти. Тук е време да кажа на нашите зрители, че винаги когато можем, ще разчитаме на теб да влизаш тук при нас в студиото и да информираш нашите зрители. С чадър, без чадър, с слънчеви очила, по бански, както кажеш, така влизам. Следващия път очаквам с слънчеви очила. Бански, може би, ще те гледаме, когато отидеш към морето. Благодаря ти още веднъж. Между другото, климатолог Симеон Матев, който също често ни гостува и тук при нас и в студиото на Нова. Има си една реплика на финала и нека времето бъде с вас. Ние няма да копираме, разбира се. Ти нещо ще кажеш и на нашите зрители. Да, за мен няма лошо време. Има лоши хора, но лошо време няма. Има такова време, за което не сме подготвени. Благодаря ти още веднъж, Ники Василковски, в студиото на Твоя ден. А след малко, уважаеми зрители, почти